Здравейте, уважаеми телезрители! В ефира е предаването Роден край. И днес ние сме в епицентъра на младежкото партия, организирано от Съюза на българската младеж. С български дух и вечна пролет в сърцата. Това е девиза на партито. А дали е така, ние ще проверим още сега. В края на април в нощния клуб Паладиум българската младеж се радваше на пролета и се стараеше да я запали с още повече усмивки. Най-се вълнуваха организаторите на партито, новият председател на Съюза на българската младеж Михаил Брадарски и организационния екип Лилия Сьомкова, Татяна Великова, Валентин Кара и Денис Домуши. Когато всички чуха, че се провижда пролетно мероприятие, всички се събудиха и заискаха да дойдат на патито, да се починат, да се срещнат с приятели. От друга страна, значи, примерно както и винаги, всички за останалата неделя започват да се обаждат, да търсят, да стават по-активни, да, защото, нали, значи от приятели там, от познати чуха и веднага се обаждат да кажат, че искат да дойдат на това мероприятие. Това е една хубава изява, нали, на всички нас и на Съюза на българската младеж най-вече. Да, значи имахме за цел да обединим, да консолидираме младежта, да се обединят заедно, да имаме нещо, това, което ни обединява общо. За да направим по-нататък, да се реализираме всичките планове, всичко, което ни интересува, което интересува младежта, да разкрием и да работим по-нататък. Тоест, за да има добра работа, трябва да има добра почивка. И днес вие точно с това ще се занимавате. Ще отпочивате и ще се веселите. Да. За една седмица организирахме всичко, такова още не е било, защото цяла зима няма никакви мероприятия, такива весели, интересни. Сега се яви, идва лято, пролет се започна. Хората искат да танцуват, да пеят, им харесва това. Събраем и българите да починем в Паладиум, това за нас е български клуб, може да се каже, за който хазяина този българин. Ние ни е драго, за което нямаме възможност студентите и сега да се събираме, защото на днескашните сцени то не е леко и ние се постараем да организуваме безплатна вечеринка за българската младеж в Одеса, като да могат да се починат като всичките хора и да се бъдат съде българи, като да отделим, да покажем, че ние тоже съдържим нашия народ като гагаузи, армени, като всичките. Но за вълнение нямаше причини. Младежите бяха доволни да бъдат заедно, да общуват и да се веселят. Я болгарка на 4-ю часть. У меня прадедушка болгар из села Каторжино, поэтому, собственно говоря, болгарский корень присутствует во мне. И как тебе находиться в болгарской тусовке, общаться с болгарскими ребятами? Честно, я просто в восторге от этого общества. Это безумно позитивные люди, с ними приятно общаться, приятно проводить время. И я счастлива, что могу здесь быть. Много хубаво ми и драго, че дойдех днес тук. Видях моите другари. Ние нямаме време да се збираме кой работи, кой още няма деци. Пък такива мероприятия само нас збират и силно ми е драго и обичам да довадим тук и да се збираме ние всички. И да общуваш с българи, нали? Това също е важно за теб. Да, в Одеса май нямам такава възможност да съобщавам. Май на руски се съобщавам, пък като видя някой българин, прямо ми е драго, бягам и искам да съобщавам. Много ми е драго. Заедно с младите хора бяха и техните наставници, помощници и почетни гости на вечерта. Генералният консул на Република България в Одеса Димитър Тучков, депутата в Одеския областен съвет Мария Попова, вице-президента на Асоциацията на българите в Украйна Александър Кайши, директора на туристическата компания Булгартур Анна Жечева и директора на Всеукраинския център за българската култура в град Одеса Димитър Терзи. След кратките приветствени слова с пожелания за мир и уважение един към друг и запазването на нашата национална идентичност, думата взеха артистите. Те пяха на различни езици и веселиха всички на партито. По време на вечерта Михаил Брадарски обяви сбор на средства за една тежко болна малка българка Карина Малинкова от село Димитровка, Болградски район. Така че младежите имаха възможност да проявят и своята солидарност и милосърдие.
В кулминацията на празника бе ансамбъл Мигдан и неговите запалващи хора и ръченици, които вдигнаха на крака и стари и млади, за да спомнят снагите и кръвта, българските ритми и желанието да сме едини както на хорото, така и в живота. Хиляди пътници минават всеки ден по централната улица на село Заря в Саратски район и всеки забелязва колко са подредени и красиви къщите на местните жители, колко са усмихнати и гостоприемни те. Много от тях заминават и завинаги оставят в сърцата си топли спомени за българското село Заря, а другите спират и научават много интересни неща за китното село. И ние така направихме. Спряхме и прикарахме един ден с зарянци. Всеки един от нас има любим празник и аз имам. Това е Гергьовден. Ако ще ме питате защо, аз с радост ще ви отговоря. Защото баща ми е Георги, защото гергьовденската традиция е много запазена и любима в Бесарабия. И защото този празник е не само пролетен, но е и много ярък и от значение за българите. И аз имам доказателство на това. Останете с нас и вие ще видите как ярко отбелязват Гергьовден в село Заря, Саратски район. Денят бе Гергьовден. Затова на 6 май оживяха всички стари български традиции, които започват да се изпълняват още от предишния ден, на 5 май. Тогава стопанката на къщата, заедно с младите моми, украсява входната врата на къщата с цветя и зелена трева, за да се вижда, че пролет дойде, че всичко разсъхва и раззеленява. Хайде сега ще влием в къщи. След това всички заедно отиват до иконата на Свети Георги. Стопанката на къщата Феодора Гавриловна окичива и нея със здравиц, запалва свеща и моли Свети Георги за благословия. Младите девойчета слушат внимателно и всичко запоминават, защото един ден и те ще трябва да покажат този обичай на своите деца и внуци. Старите български традиции не бива да се забравят, защото те са част от нашия живот. Така рано сутрин на 6 май те заедно със своите баби отидоха в полето, за да се умият с гергьовденска роса. Говори се, че която стори това, ще бъде здрава и красива. След като се умиха, младите и старите зарянски жени започнаха да плетат венци, с които ще украсят после агнетата, които на този ден ще трябва да бъдат изкарани от кошарите. Известно е, че Свети Георги е покровител на овчарите и стадата. Затова, за да има повече овце, на Гергьовден трябва да се заколи едно агне. Днеска, момичета и булки, днеска личен ден Гергьовден и весела пролет. Живи сни здрави, ги дочакахме. Днеска са плетат виночета за овчарството, за овцете, което да има много богатство. Овцете да са агнат с много агънца, да се отваива.
сюрията. И на днескашния ден рано самият с руса в ливадите, което за здрави, за красота на момите и за да бъдете щастливи. Седнала е бяла, не да не долё, в градинка под ябълка не долё, да си вито винче не долё, какой вила наръчала не долё, какой вила наръчала не долё, тъй да се вият млади момци край вази. Мама Георги дума, сину Георги, Георги, мама Георги дума, сину Георги, Георги, я стани ми рано, на нива да идиш, я стани ми рано, на нива да идиш. Да послушаш, Георги, пойди сутрин рано, да послушаш, Георги, пойди сутрин рано, то ли слави пее, то ли каламбука, то ли слави пее, то ли каламбука. Мама мила, мамо, нету слави пее, мама мила, мамо, нету слави пее, нету слави пее, нету каламбука. Връщайки се в своите къщи, по-старите българи влизаха при овцете. Хайде да украсим кихе, че весела хубава пролет и личен ден Гергьовден. Георгиан се е задал Да сте бъде- изгубих подата, да. Да бъде богато реколтата. Хайде, ще довим в цети. Трябва ми да караме. Так, столчето. Дайте столче на хазяина. Так, майте, Георги. Хайде, харя. Хайде, Харя, харя. хайде, хайде. Прижми го до вратата си. Ти да главата, ти да главата. Нека да изяй главата. Главата не изяде, гега. Сега ще накичим, защото тя първната са охагни. Са охагни с две хагънца. Женски. Има. Хайде, драги поляци, въпире да... Сега чакай, Иване. Иване, чакай да фърла някой парица. Да бъде богато и да има много мляко. Хайде. Ай сега да дойде младата булка, че да сръбне, да отпие от млякото. Тя е от близнеците. Да има си по две и да бъдат мъжки. То женски. Женски. Волга, нахо, пием някой. Если я така прикрикват. Вкусно мляко? Е? Да. Вкусно мляко? Вкусно мляко ще бъде... Значи сирене ще бъде хубаво, да. Ай, сега ще отиваме... Ай, Волга, преди сирене сега. Ай, да цежите преди сирене, давай. От издоеното на Гергьовден мляко стопанката правеше първото през годината сирене и го даваше на стопанина да го пробва. Добро ли сирене, а? Хубаво. Сладко. И що не е солено, ма? Защото сиренето не се соли, когато на всата млякото да ни присъхне. Добро сирено. Хай сбирай турбата на вчера. Хай ще кажа слънцето дигна, уже иска да ги пасем. Ай, му тургам мляк на вчера. И да не забравиш, но ще е вино. Не, аз ще спира турбата, а пък ти ще иди да пуснеш вино. Тъй ли? Да. Ще да пусна. Но парче сланина му тургами. Сирене. И свеж лук. И чесън. Турни му едно ще е вино и да пасе. Да гледа овцете, да не ги изгуби. Овчарят Димитър Колев беше готов и чакаше да му докарат овцете, но преди това той бе благословен от стопаните, защото ако бъде сит и здрав овчарят, и овцете ще бъдат добре напасани. И как вы ему одеваете? Сразу перевязываем.
Добър ден, Димо! Са дочакаме я, доди пролет, Гергьовден, ще изкараме сети. Тези години решим и пак на тебе да ги дадем сети. Си справен хозяин, хубаво ги пасеш, ги вардиш хубаво. Имам 8 дойни все, имам 2 ялуи, ще ги дам да ги пасеш, да ги гледаш, ги хатър да им гледаш. Гледаме да бъде порядък. Гледай хубаво. Да бъде здрав. И цвети да бъдат здрави. Так, идем взем това. Бубничка ига, ляба, чукам. За правния път. Ти да бъдеш свит и в цвети да бъдат сити. Спасибо, Здрави. Господи да помага на вас да бъде сити. Бубничка, не бубничка. Е пикана. Ана фани да Дима. Пен да държи, да тъсна. Ама парчега. Па на тебе ига. Ти си правния. Па на хората, на кумшите ще го раздадем. Хайде. Так. Голи казат. Петре Иванович, лан сам, Петре Иванович, лан с гърна сам. Ай, помани. Свато, връй. Спасибо. Спасибо, да бъдат здрави сети. Болю, дай на хората, ляп раздай, покажи им нали, по начешка вино. Дрежеш, Ваня, почерпи хората. Хайде помог да изкарам сети. Хайде изкарам чучара, чакай го уже. Хайде. Дойде време да се изкарат овцете. Всички изкараха, а едно оставиха за печене. Не могат българите да посрещнат Гергьовден без опечено по стара българска традиция агне. Затова мъжете сутрин бързаха да одират агнето и да го приготвят за печене. Сега дойде реда на стопанката. Тя трябваше да опали собата. И да сложи агнето пълно с ориз да се пече. След 3-4 часа агнето е готово. Я да видим добре ли стана. Много е добре, но трапезата ще бъде по-късно. Сега българинът трябва да спази още една традиция – да изиграе в къра овчарско хоро и да закопае боядисано яйце след полето с пшеница. Затова и стари и млади се запътиха към полетата, за да славят Свети Георги и да видят как расте бъдещата реколта. А докато караха, весело пяха.
Има ли нещо по-хубаво от Буджакският вятър и едно хоро изиграно край ливадата? Не, няма. И зарянци това го доказаха. Повесил, повесил. Ето я таз годишната пшеница. Добре е пораснала. Кумши, изягаме в къра да си видим урожая и да заровим това яйце до четвъртък, бабцално, на предвеликден. Първното яйце се зарава в урожая, в къра, в земята, за богат урожай. Сега ще го заровим, го условим, тогава всяко ще покаже неговите поля, ще видим кой какъв правилен хазяин. Ну, где го криш да мога да го взема? А такива го заровим, а такива. Ни на мишена там. Да го намерим. Ей, Сафани ще бъде фидана си сеца. Да има роде. Но слава Богу, сега нека да има урожай. Мене тази година рапса. Рапса уроди, айга да икега. Ще имам рапс, продавам тази година. У мене тази година и чумик. Туфлей гарвана се закрила в 3 пъти, даже не се вижда. Ма и чумик, такова е. Справен с хазяин да има. Аз тази година го запучках с суданка. Уже не се виждам. И за добитъка? Да. Молодец. Имаш добитък, хърграш. Силно хубаво, силно хубаво. Вим, че ти кого научи като се бъде? Аз тази година турга Боб. Тоже хубаво. Бобо скъп тази година? Да, молодец. Бобо скъп. И мислиш, че напред? Ти какво ще угадаеш? Какво ще угадаеш? Миркова за напред да бъде хубаво. Аз ще угадаеш, ще угадаеш. Айде и всичко. Ага, поваля дъжд, вчера хубав дъжд. Поражай се, Господи, не даде дъжд. Даде Господня благодать, да има урожай. Айде сега вървим. Айде видим да гледам полята да видим. Да гледам урожая. Чистый
това време младите девойчета и ергени в селото се забавляваха. Уважаеми телезрители, приключи нашето предаване, но празника в Заря е все още в своето начало. Така че останете с нас и в следващия вторник вие ще видите и други гергьовденски традиции. До нови срещи! Уважаеми телезрители, Всеукраинският център за българската култура обявява кастинг за всички млади девойки, желаещи да участват в конкурса за красота и талант Мис Българка. Ако си млада и талантлива, идвай в българския център, за да покажеш на света силата на българския дух и красотата на женската душа. Кастингът ще продължи до края на май.